Hi, and thank you for tuning in to the Fight Zone podcast. This is an episode on Bulgarian. The podcast from now on will include episodes both on Bulgarian and English. So if you're from the listeners that speak English only, please skip this episode. В този епизод на The Fight is All podcast имахме удоволствието да говорим с Майя и Крум Савовза. Какво е да си най-емблематичният спортен и не само журналист в България? Различният подход, който двамата имат към поддържането на формата си? Цензурата в медиите за пандемията. Крум Савов, журналист достоинство, водещ на предаването Крум Савов Лайв телевизия 7-8, няма нужда от представяне. Майя Савова, фармацевт, водеща в предаването Крум Савов и Лайв в телевизия 7-8, майка на прекрасните близнаци и най-красивата жена за Крум Савов. Последвайте Крум Савов и Майя Савова в линковете в описанието. Надяваме се този епизод да ви бъде толкова интересен, колкото и на нас. И не забравяйте да се абонирате за подкаста, за да не изпуснете следващите епизоди. Why do we fight? To protect home and family. To preserve balance and bring harmony. For our kind, the true question is, what is worth fighting for? The Fight is All podcast. Тя до сутринта не знаеше въобще какво е подкаст. А, така. Журналист, който не знае. Аз съм журналист. Фармацевт, обаче тя работи като журналист. Като водещ, нали? По-скоро, да, това не е журналистика, а водещ. Да, но иначе тя е фармацевт, аз знам. Хванат от улицата, да? Което... Да, много добре. Е, не е ли така? Иван и Андрея хванаха от улицата. Ела да водиш и тя отиде да води. Виж колко е красива тя за това. Не от улицата, от... Нали? А вие там се запознавате всъщност, нали? А, не, преди това. Преди това си се запознавате. Тя вече беше... Ох, нещо ме дразкаш, бе. Имахме деца вече. Е, не знам. А тя... не я поканиха в ролята на моя съпруга. Предаването беше отчаяните съпруги. И те търсеха интересна съпруга, Иван и Андрей. Защото старта на тяхното предаване беше с гаджето на Андрей. Или всъщност бяха ли жени? Беше жена вече, не мога да кажа. Значи жената на Иван и жената на Андрей направиха предаване отчаяната съпруга, отчаяните съпруги. Така. Само че в последователност първо Андрей се разведе с сръбската си жена и на нейно място те нещо като полукастинг направиха и почнаха да викат съпруги. И викнаха нея на нещо като кастинг, разговор, интервю, поведение пред камера. И да, тя никога не беше заставала, освен с мен като гост в студия. Ма тя има талант. Аз гледах едно вашето предаване заедно, мисля, че Магда беше. Ти си доста даже по-настъпваща. Yeah. Ема, то с годините човек свиква. Да, освен това бях тези... 4 години. Да, съпругите, и... жените и така нататък. И така последователно. После пък Иван се разведе с неговата жена. И там я заместиха с жени Кълканджиев. Да. И вместо учените съпруги стана съпругите. Т.е. така се завъртя машината. Иван и Андрей през техните съпруги, пък нашите съпруги. От фармацевт стана ти ви водещ. Но ти си още фармацевт, нали? Още съм си. Никога имаш съм си аптека. Не, нямам аптека. Нямаш работи в представителство фармацевтично за България. Тоест, това е да, друга... Да, ти си разкажи да скуша разказа. Да, ако искаш, може да разкажеш за това. Друга нещо, форма на фармацевтиката. Не за щан, за аптека. Да. А, промотираш, презентираш и налагаш на пазара, определени ти гордо, даже всъщност, ти гордо си нещо като мой колега тогава, защото аз съм биолог по образование и имам право на работата, която си ти. Да, това е чудесно. Интересно беше, защото предишните ни гости, които имахме, бяха свързани с добавките, хранителните добавки. Единият е Георги Шишков, ти от Arnold Foods, сигурно го познаваш, да, блогъра, който беше говореше за стероидите, в смисъл, и ефектите от стероидите. След това имахме Кирил Танев, който е с добавки, той има магазини за добавки, изготвя диети, смисъл да това знаме много. И сега имаме един фармацевт, който пък е свързан с лекарства. И... Да. Общо заето вървим в една посока. Да, общо заето вървим в една посока. Та профила на вашия подкаст е такъв, нали? Тип. Да. Правилно хранене. Режим. Той по принцип, той почна, значи аз почнах в Австралия, значи то реално Иляна го обърна на български тук, като си дойдохме, защото аз почнах в Австралия с, нали, покрай спорта, нали, с треньори и такива състезатели, общо взето покрай МФ, нали, федерация, защото аз бях президент на федерация за щат,
нещо, което е... Австралийски е ММА. Еми, не за световно... ММА под Световната федерация, смисъл както е стъки тук. Само, че нали, аз бях за щата и работих много добре, смисъл напред на няколко големи първенства и старах на нали, национална боя и така нататък. Някакво се отгледаме. Да. И оттам, нали, просто за... Беше ми интересно за мога да си говорим с интересните хора там покрай спорта. С това почнахме да го записваме. И оттам така постепенно той излезнаха и приемал други теми, други гости и така. Да. И като си дойдем тук, защото пък тук нали, познаваме доста такива интересни хора. Илиана вика ме да го... Тя даже Илиана искаше да си прави нейн подкаст от тене. Викам, бярваме, тъйто имам някакво следване, давай направо на това и се обръщаме и на български, и на английски. Не, ако се наложи, ще може и на английски да записваме, няма проблем. Да, бе, знам, че може, но няма значение. Да, както си ни от нали е за нашата аудитория. На български. Да. Добре, айде да си поговорим тогава за храната първоначално, да започнем с това нещо, понеже двамата изглеждате супер готино. И особено Майя беше доста така с снимките в интернет, с колко добре изглежда всички тези неща. Беше коментирана доста в това отношение, да. Интересно ми е, как поддържате тая форма? Ами аз съм по-недисциплинирана към храна. Да, теб лично даже не съм те виждала, ние не се познавахме до този момент, не съм те виждала в Arnold Food, докато Крум постоянно е там, да, смисъл да. И си се виждаме. Е, при мен има и втори елемент, защото сме приятели с Борислав Иглев. От известно време. И по-скоро дори от приятелството да се прехвърли към посещението на това, обаче иначе перфектно място за правилно хранене и здравословен начин. Нали? Нещата са и качествени, и разнообразни, и вкусни. А Майя, тя може би по-скоро природата и е по-щедра към нея. И тя с малко по-малко усилия и с по... Как да кажа? Не така с... По-голям резултат с по-малко усили. Храни ли се, Майя? Храниш ли се, Майя? Храни се, аз съм... Мислям, не ям огромни количества. Доколко се внимавате храната? Значи това ме е въпрос. Това е, че обичам и вредна храна. Смисъл, вкусно ми и пица, и банички, и така нататък, но не си ги позволявам често. Добре, имаш ли някакъв лимит смисъл в никой ти си позволяваш или... Не си меря калориите, никога не съм си мерила, нямам идея колко калории на ден приемам. Никога не съм знала, диета никога не съм спазвала. Просто си познавам организма. Знам горе-долу колко трябва да хапвам или колко иска организма ми и не го надвишавам. В смисъл не се тъпча. Някой път, да речем, когато реша, че имам излишни 1-2 кг, дори малко се ограничавам, да речем, от към количество. Спирам преди да съм се наяла. Да. Тоест, един момент. Но не се храня с фитнес храна така подбрана. По-скоро, понеже съм движение по цял ден, каквото, където намеря, където знам, че ми е вкусно. А тренираш ли някакъв спорт с повече, за да... А, да, на фитнес. Тренирате заедно или по-отделно? Ами и заедно, и по-отделно. В Шидол сме заедно. Много бяхме заедно, сега тя ходи в... Сега аз ходя в Next Level и там тренирам с треньор. Но не всеки път. Крум не става за тренер. Ами... Спортмен всеки си има своя профил и своята сила някъде. Със сигурност нито има време толкова да ми отделя внимание и да ми показва, нито има толкова капацитет. Все пак друго е, когато някога работи това цял живот и може да покаже различни неща. На мен беше идеята, че в един момент не виждах повече резултат от това, че тренирам сама често, да. И реших, че ми трябва нещо малко надграждащо. Колко пъти на седмица тренираш? На ден по два пъти. Максимума. На ден по два пъти. Дворазово? Не, дворазово никога не съм тренирала. Или ги снима 3 часа, 3 часа и половина. Но се тя дълго. Тя не, чака... 3 часа не, тя... час и половина, 2. Тя чака олимпиадата за фармацевти на 45 години. И когато вече нали, влезе в тази категория, ще се яви, защото част трябва подготовка. Не, аз набързам в тренировка. В смисъл карам си бавно, лежерно, но като направиш 40 минути кардио, сега ти трябва точно сума ти, нали, за да минеш през някоя друга мускулна група. Така че, като отида си ударям час и половина до 2. Добре, аз това, което от време на време, когато сме с някой фитнес заедно или по морето, почивки, когато тренираме заедно, просто коригирам, ако видя нещо, че изпълнява по-женски, не е усвоено правилно и коригирам до някъде, но иначе не и се бъркам. Въпреки, че всъщност причината изобщо започне тренира, да влезе в зала, си купи маратонки и анцук, съм аз. Тоест ние преди да се запознаем, тя
веднъж се била затичала след един рейс, горе-долу. Четири метра. Аз съм супер антиспортна натура, това е факт. На 27 години си купихме първите маратонки. Преди това би само топчета. Честно. Не е влизала в зала, не е отила на стадион. Не е си е купувала маратонки, не е имала Анцук, освен тип мутренски такъв. Да, освен тип мутренски, с който да се разходи. Но иначе за спорт... И официалните за слаби погребения. За слаби погребения, кръщенета и така нататък. Но те са с друга насоченост. И имала горе-долу 4 мл пот отделена и то от напрежение. Не, ах, много мрази да се тусил. Да. Затова не започнах с тениса, защото тоест, спорт, тя... с който много да. Се потиш и не ми харесва. Добре, и сега с най-известния български спортен журналист изобщо и за това не е истина, като спорта. А я да чуем за... Добре, да, Круг, как... ти си от много време в спорта и като журналист, то си един, не един, най-добър български спортен журналист изобщо. Ти какво използваш като спорт? Ти обикновено говориш не... Аз между другото... Искам да ти благодаря така малко, нали, извън темата, защото ти отразяваш нашите спорта от много време, от когато преди да станат популярни бойни спорта. В смисъл, ти винаги така, нали, си канил, нали... По стечение на обстоятелствата, поради лични контакти и познанства, дава, когато дори почти бяха така нелегални underground събития. Да, бяха много, с много лошо, ако бяха, гледай, сега много да. По-се промени. Жително съм, бях водещ на тази ММА битка с Багата и... неговото запознанство с Златка и Тачо на Женика Канджива, който изяде бой за универсиада. Също аз стартирах отразяването с това, че ме канеха да бъда водещ на самите събития. Покрай тях аз горе-долу, нали, си създал връзки и контакти и започнах да си кани гости да отразявам, защото да, смятам, че нещо, което е... Тогава съм явно съм предвиждал, че ще стане много популярно и атрактивно. Защото всъщност сега е много модерно вече. Да, сега направо си. Да, иначе... аз съм, все пак съм бил почти професионален спортист преди да стана журналист. Под почти разбирам, стигнах до ниво... Това е футбола, нали? В футболист бях, да. Представителен отбор на ЦСКА, юношески мачове в различни формации. Просто за казармата, ако бях останал в ЦСКА, сигурно щях да бъда и титуляр в мъжете, но там не ми стигнаха, може би, качества до някъде и връзки от друга страна. И в казармата отидох да играя по долните дивизии В група, но съм играл до ниво В група. После като студент бях пак футболист и в академики в отборна института, така че да, спортната база и основа си имам. Но тя после трансформира в други... Тениса ми стана мания и ходя на фитнес, аз ходя всеки ден. И събота и неделя. И събота и неделя, задължително. Нямаш почива. Него не почива. Не, като то при мен е по-скоро на психологическа основа. Това е все едно да не си взема дозата на наркотик, ако бях. Или да не си изпуши цигарата, ако съм пушач. Тоест, не отивайки на фитнес, нито спя нормално, нито се храня нормално, нито... Емоционално съм окей, съм нервен. Добре, колко време на твоя тренировка във фитнес? Не, аз, тъй като правя само някакви там... Той не прави кардио. Силови, уш, гири или лежанки разни. Да. Лостове, не повече от час. Имаш си изготвена програма? Не. Знам си, от 30 години по залите няма упражнение, което да не съм видял, да не съм разбрал. А как се структурираш тренировката? Значи, какво ти представлява една тренировка и какво ти представлява седмицата? Тренировка. Смисъл, как ги разпределяш? Значи, когато ни позволяват времето атмосферно най-вече, защото аз иначе мога от всичко друго се лишено от спорта, не. За мен кардиото е тенис. Аз играя тенис всеки божи ден, час. То си е. А ако мога, нали, някой път възможностите ми позволяват и 2 часа тенис, това ми е кардиото. Съответно, в залата са ми необходими 40-50 минути. Някакви нормални, нали, се права, нали, на силовак. Някакви нормални, приемливи за годините ми сила, физическата ми сила тежести, с които си правя някакви нормални упражнения, повторения. Познавам си и аз тялото, знам къде какво имам нужда. Идеята не е да нещо да изглеждаш вау, а просто да си вземеш доста адреналин, която да отдава. Като правиш една тренировка комплексна, си ти упражнението и ги разделиш по мускулни групи? По мускулни групи, всеки божи ден, само една група. Да, но също седмицата завъртам някои от мускулите, им се пада 2 пъти. Нали, ако приемем, че са 4 гърди, гръб, ръце и рамо, като се завъртя, вече на петия ден идва пак другата мускулна. Да.
Тренажни крака, че ги пропуснеш. Не, не защото покрай тениса, да, всъщност аз си натоварвам достатъчно крак. А той е експлозивно натоварен тенис, така че той товари достатъчно. Изобщо за крака и за, и за крака и за корем не работи. Никога не, не понасям коремни преси или каквито и да са упражнения за корем. Да, и за крака, но те смятам, че от кардиото и от правилното хранене от само себе си се получават тези мускули. В смисъл, не е нужно да ги натоварваш специално само тях, особено за коремни преси. Ако не се храниш правилно, ако ще 1000 на ден да правиш, няма да имаш коремна преса. И обратно, ако имаш кардио и се храниш правилно, с другия спорт може да, да си извадиш плочките отпред. И той корем е още защото функционален мускул. В смисъл, той... Той участва в движение и в смисъл ти реално като удръш, нали, с, с ракетите, да, да, ти взривяваш и стягаш, така факт, че то ти реално пак го правиш. Факт, така е, но, но без да е фокусирано върху него някакви упражнения или някакви тренировки, съм себе си. Нали, аз съм във възраст, която не мога да, да съм с плочки, но нямам корем. А ти следиш ли калориите? Не, никога не съм ги следил. Само също... чисто хранене. Да, и не, аз също си познавам организма. Също не съм маняк да се лиша, ако ми се яде пица или шоколад или нещо друго вредно, но и аз не прекалявам. Влезен съм в един режим, ритъм от 7-8-10 години, който така ми е обърнал метаболизма и навиците, че първо явно ми се свил стомаха, не мога и да искам, не мога да приемам. Или ако приемам, ми става зле. И второ, с по-малко се наяждам, се засищам и от друга страна се старая все пак съотношението протеин, белтъчини, нали, въглехидрати и мазнини да е в полза на установените правила, че най-малко трябва да са въглехидрати. Не най-малко, а в съотношението да не, да не преобладават по-скоро. Носите ли кутии с храна, когато пътувате? Аз си нося в работата. Защото има моменти, в които огънявам на секундата, искам в момента да ям. Не мога да издържа след половин час, след 40 минути или да се ръде на опашка или да ходя някъде. И си нося първо, второ, защото не винаги мога да си намеря това, което ми се яде или това, което е здравословно. А иначе като пътуваме, не. Пак горе-долу. Където и да отиде, човек има възможност да яде правилно. Не, не е невъзможно. Прием на добавки? Витамини, поне? На периоди. Аз не, освен карантин, от време на време, преди. Е, не, купуваш си разни работи. Имаш разни за отслабване, това. И, в смисъл, пиеш една опаковка и зарязваш това. Сериозно. Даже ги пи през 3 дни. Аз много недисциплинирана като фармацевт към лекарството. Към лекарството и добавките. В смисъл, особено към добавките. Сега, ако антибиотик, ще се старая да го спазвам, защото очаквам ефект. Но добавките, когато се сетя, ако се сетя, нямам. Тоест ти успяваш да си набавиш, набавиш всичко през, чрез храната, витамини, всичко чрез храната, не приемаш дори минерали, нищо. Поне както винаги било резонанс, не видях да имам някакви големи липси, значи всичко ми е наред. Само през храната. През храната. И аз също не пия допълнително. На периоди. Ако по някакъв повод е както примерно нашия приятел Борислав Иглев, просто е така решава и бам, и изтъпава една кутия протеин или някакви, да, някакви добавки. Я виж, това е много яко, аз го взимам. И аз го взимам. Но така да отида специално в... Там много зарибяваш се, Марк. Да, да, да. Той просто един вид като... Все едно ме черпи, аз за ми това да го пробваш. Много яко. И тогава пия и аз. Но иначе сега специално да си правя програми, да ходя, да си търся, да си купувам, не. А, аз очаквам, че ще кажеш, че Майя ти приготвя списък с добавки. Да, не, въобще не съм привържник на тези неща. Ами, смятам, че човек, ако има някаква липса от нещо, тогава трябва да го нафаксва. Но при положение, че се храниш пълноценно, не би следвал. Е, би се и да вкарваш напрекъснато външни неща и повечето че затлачваш и черен дроб и така. Мисля, безмислено ми е малко. Е, този черен дроб трябва да е по-тежки рад. Затлачи. Е, не, масно разтворимите витамини също затлачват. Защо да не по принцип, да, по принцип с витамини можеш да направиш по-големи били, отколкото с стероиди, като ги упъркаш. Точно така. И затова, ако дето се вика е в такива моменти да взимаш малко лимони, повече такива плодове, цитрусови, ми е предостатъчно, отколкото да нещо друго да взимам. Честно казвам, сега не съм установила някаква липса на нещо. При положение, че ти е богато менюто, не би следвало да има нужда от нещо друго.
Общо то зависи кой какво цели сега. Ако някой иска да направи някакви супер обеми, може би трябва да си взима добавки. И сега, по принцип, то ако тренираш за нали, за състезателни цели, то там малко се виждаш да наскочиш, нали, се променя. Целта, цялата система трябва да е различна, да, така. Но вижте, то е важно, нали, важно човек да наистина да разбере какво иска, нали, с това, че тренират. Смисъл, има хора, които тренират, нали, за световна титул, има хора, които тренират, за да се чувстват добре, нали, това е важно, нали. И то е важно, защото, особено сред младите хора, мисля, мен примерно, да се опитам да обясня, нали, на хората в залата, че мисля, ти трябва да стигнеш едно ниво, нали, за да поемеш добавки или такива неща, особено, нали, по-тежки неща, защото когато нали, те стероидите са много полезни, защото са лесно нещо. Обаче, когато не си достигнал, примерно, не си подготвил чисто вътрешния орган, сърце и такива неща, не си тренирал, смисъл, ти можеш да направиш много голям. Били много млади хора ги правят. Особено в дечурлията, в мъщията. Казах, че работи с лекари, чувала съм страшни неща, с много млади момчета, които... Това момчета, защото нали, те момчета са не по-малко суетни от момичета. Да, нали? Те дори се вманячават в тази посока, става им... Да, става им фикс идея. Искат много бързи резултати и лесни резултати. Той има друг проблем, чисто психологически проблем, защото нали, аз съм състезателен тренер, защото когато те свикна да ръчат прямо на един какво си хапче. Дори прямо да е някаква така супер дисциплина, която нищо не прави, обаче чисто психологически човек се привързва, че това му дава прямо резултат, виж. И прямо се случи, прямо, че не може да го вземе и пък си да го забрави или нещо такова, и прямо трябва да играе, и той му се срива всичко така, аз сега днеска не съм такой, се пада ден на състезание. Да, в много отношения това е въпрос на зависимост. И поне това се случва към много глупа и работа. В смисъл, аз съм виждал такива неща, се случват за някакви такива глупи неща, като примерно гора, нали, някакви такива, чето... Мисля, те са... На елементарен. Те са някакви добавки, които реално могат да правят, могат и нищо да не правят, но примерно той си мисли, нали, че това си му е представенето и си психическа зависимост. Според мен трябва някой, който много разбира и който е много наясно с начина ти на тренировката, да знае какво си те. До сега никога нищо не ми е дало, освен елканити. То само да все пак да ти е по-ефективна тренировката. И постигаме нежеланото потене. Добре, а как възстановявате? Как възстановяваш ти толкова ами 7 дена, кога е поне един ден? Най-любопитното е, че... Много спориме за това възстановяване. Да, това е много... че поне един ден или два дни в седмицата трябва мускула да се възстановява. Не, такива спорове нямаме. Не ми се налага да слушам съвети точно от нея. Точно от мен. Видях се. Най-големият комплимент, който получаваме, когато играя тенис с разни партньори, които са с 10, 15, 20, 30 години по-млади от мен. И когато те на следващия ден са смазани, аз пак игра с някой друг, тъй като това не е нормално, как се възстановяваш. Най-вероятно е въпрос на генетика, въпреки че аз по наследство нито структура, нали, на тялото, нито мускулатура, нито дори наследствени гени спорта имам, защото майка ми беше химичен отборан, баща ми инженер, нищо още с спорта. Но аз имам някакси природно дадена двигателна култура. Аз като ученик и студент бях в 5-6 отбора. Волейбол, баскетбол, хандбал, футбол, плуване. И с горе-долу бях универсален спортист. И съответно, най-вероятно имам някакси заложени възможности да се възстановявам от само себе си. Аз след 2 часа тенис и час тренировка в залата, на другия ден съм като нов. Няма никакъв проблем пак да отида да играя. Единственото, което, не знам, това не е за препоръчване на вашите слушатели, което е най-любопитно, странно, дори жена ми, която беше представител на този медикамент, когато се запознахме в друга компания, фармацевтична. Как беше на Нимезил? Не, на Нимезил Фастонгил. Фастонгил е за травми. Какво Нимезил? Как се казваш компанията, която я представлява? Берлин Хими. Берлин Хими, да. Аз пък каква ние не знам. Да, не знам. Един обикновен Нимезил, т.е. това е Аулин, нали? Да. По-популярно, иначе Нимезил има оригиналния медикамент. С един Нимезил, аз един час и половина след тренировката, съедно никога в живота си не съм се натоварил. Като нов съм. Нямам обяснение защо и как. Единственият друг, който съм чул в тази посока да дава такъв пример, той само ми затвърди моите практики. В едно интервю преди 5-6 години капитана тогава на националния отбор по футбол Ивелин Попов,
правеха радиоинтервю от Русия, той там играе. И нещо, той е такъв леко превъзбуден. И абе, как, нали, ти с тези тежки тренировки в Русия, тежък шампионат. А, вика, след тежък матч, сядам вечер, пия два олина и едно уиски, на сутринта съм като нов. Комбинация. Да, два олина и едно уиски. И това само ми потвърди нещо, което аз отдавна себе си бях открил. Аз с един олин или един мезил съм се възстановил, все едно не знам, смисъл. Нямам представа как. Преодолява ми умора, мускулна. Ако тук трябва някоя болче, все пак колена, това се обажда нещо си. На сутринта все едно не съм се натоварил грам. Аз това ще ми е въпрос, понеже по начин по който казваш, че тренираш, нали, то нали, предимно силови тренировки. Сега те питам, нали, как се съставите? Ами, аз все пак се съобразявам с силата, която имам и с възрастта, на която съм. И с моите 75 кг, аз от лежанка дигам 60. Ма правя 15-20 повторения. Значи те не са много повторения и по-нормална тежест. Умерено. Не най-леката. Умерено. Малко-малко съм ми намалил. Сега до 4-5 години от лежанка дигах 80. Прецених, че това е прекалено, примерно. И тренирам с нормални тежести и с повече повторения. Ми е добре. Въпреки сега, като ме видят и гости в предаване, или колеги, или хора, които по няколко години са виждали, ало, ти много си ослабна, ало, ти се стопива. Не, обратно. Също преди бях малко по-обемен. Да, и на килограми, и на мускули обаче, и на маса. А сега съм си в килограмите, в които съм бил като ученик, абитуриент и студент. Като футболист. Да, да, сега съм си на килограмите, като на състезател футболист, точно. Да, ти известно чувстваш и добре цялото си в момента. Ами да, това както, който ме подхвана тук в Шидо, един приятел, каскадьор, който е нещо като инструктор фитнес, генът Евгений. Не знам дори фамилията, той е каскадьор. Той дава най-добрия пример, вика, като свалиш 7-8, защото аз толкова съм свалил 7-8 кг от предишните ми. Вика, се едно една раница сваляш от гърба си, когато се движиш, спиш, храниш, обличаш или спортуваш, с една раница по-малко. Това е като свалиш излишните 7-8 кг. Които при мен те дори не са си личали толкова много, но без тях съм по-добре. Добре, не мога да издържа. Майя, разкажи за уреда, който носеше. Смисъл, много ми стана интересно. Да, това не сме, при нас не е толкова популярно. Да, аз не съм срам, даже не срам да го кажа, да, смисъл. По-при нас, мисля, той израз при нас, то никъде не сме го жени. Това е бил разнас, който преди това се прави анализ на организма, къде имаш някакви затлачвания, такива блокажи, не по-стължат те. Това е блокажи. Ами, енергийни блокажи. Енергийни и физически включително. Аз гръбнак ми е малко проблемен след раждането. И с този биоразнос се трепят паразити и разни такива, които са стомашно-черния тракт, които ти пречат де-факто да си схвърлят токсините. Това казвам, че прочиства лимфата, за да може като се прочиства лимфата и се махат токсините, така човек чисто енергийно се чувства по-добре. А то с колко ти в смисъл някакво биополе? То си е биополе, вибрация, която действа точно на определени места, които имаш нужда на реално. На орган или на определена твар, в смисъл тези, да, които са в мащен тряк. Те са, нали, полезни и неполезни, независимо от вече кой какво има. Mm-hmm. Но това специалист го прави, в смисъл ние покрай предаването се запознахме с... Много интересно, заслужава се да извикате, изключително. Много интересно, говорете с нея, има страхотни неща. Емилия Белчева се казва. Значи тя всъщност си го е разработила това като ноу-хау, включително е вкарала и патент за масаж с топка. Сигурно никой не сте чували за масаж с топка. Напротив, супер много сме ползвали масаж с топка, защото като пътуваш и като се настезаваме, единственото нещо, което му е влачеш примерно на сумати километри, е тенис топче. Само че днената дори с една идея по-малка, ти голф. Голф, ти помните, защото ти единствено нещо, което мога да сложиш навсякъде, да, и да не ти взема място. Тя разказа в студиото феноменални неща. Точно тези физическите блокажи. Значи, а според нея и нейното вярване, и нейната логика е, че всеки емоционален блокаж води до физически такъв. Страхове или каквото и да било, нали, като проблем при дадения човек. И понеже така каза, че се справи с гръбначните изкривявания, а след раждането на близнаците,
започнаха да ми се разхълтавяват тия връзки между прешлените и започнаха съответно да се прегъвам напред. Прегърбена. Направо си хода прегърбена, да. И отпусна, започнах да работя за това с нея, но покрай работата за гръбнак, всъщност ми направи този биорезонанс, за да види кои, нали, чакри са съответно затлачени, какво има нужда да се работи. И тя си ги настройва нещата. Имам програма сутрин час и половина и вечер час и половина преди лягане, която си работи конкретно за моите патогени, като включително последния петък в предаването дойде една дама, която беше с много наднормално тегло, която каза, че винаги обичала сладко. След работа с този биорезонанс 20 дена то се прави, за да се оттрепят всички гадове, защото те имат цикъл 21 дни. И те са тези, които те карат да ядеш сладко. Да. Тя каза, аз повече нямам нужда от сладко. И е свалила над 17 до 30 кг. Е свалила, сега е върнала малко, защото е влява се в някаква депресия и сега крайната е 17 кг. Всъщност целта на тази дама е да забремене, но просто тялото и някакси се самосаботира. Противлява. И започва да пълне по този начин. Много интересно. В смисъл, то е в голяма част психология, но психология, която в крайна сметка да си изписал върху тялото ти. По един или по друг начин. Виж, това е част от възстановяването ти реално. Да, да. Да, смисъл, при тебе. Работим вътрешно и външно. Да. Масаж с топка правя и с валяк. Всяка вечер стоя в валяка, да, където ми е точно прегъването между кифозата и лордозата, да, и топката и това, и плюс правя упражнения при нея за активиране на долна коремна стена. Но, толкова години съм ходила по фитнеси, от 27 нататък, никога не съм я активирали долна коремна стена, никога не съм правила по-ефективни упражнения за корема от това, което тя ми показва. То малко като рехабилитация звучи, даже включително. Е, то така звучи, но всъщност няма нищо по в смисъл активно, защото болката е жестока. Вие знаете, ако направите масажа с топка, с тази топка, ще видите за каква болка става въпрос. Аз поширявах първия път. Сега, значи, те верно, че ти махат букажи години наред, които си трупал, които са се затлачвали. Жестока болката. Но пък след това се чувстваш супер въздушен, лек и така нататък. И за първи път, лягайки по гръб, аз не спа по гръб, винаги на една страна, ми беше комфортно, защото заради това изкривяване на мен ми е комфортно да спа по гръб. Смисъл, на мен са ми напрегнати рамените, да, са ми така и това ми създава неприятното усещане. Не мога да заспа в тази поза. За първи път се отпуснах и така и ми беше супер приятно. Но... Само може да вметна нещо. Да. Всичко това чисто егоистично само за себе си го експлоатира. Той си има проблем, тя не те свързва. Въпреки... Та жена е била във вашето предаване. Нашето предаване, но тя тайничко си се свърза с нея, ходи си, ползва си екстрите, а аз се мъча като грешен дявол с всички цели. И си пиеш Олин и това е. Пия Олин, да, и така се лекува. Е, не, ама... Скърва ли си, какъв ти е проблема? Аз обаче, аз съм пример за нещо друго, което нали, отдавна е установено, чисто физиологично. С годините човек се смалява. Аз съм с поне 5-6 см по-нисък от това, което бях, да речем, на 20. Сериозно? О, да. Аз бях 1,80. Това съм го чул, но никога не съм просто. Това, ма не, той е... Доста, да. Има чища... Да, обяснението е... С годините, да, се набиват един върху друг прешените с годините. От... Дори те за това има едно просто правило, че всеки ден по обяд, ранния след обяд, 30 минути трябва да се лежи, за да се прешените да си починат. Нали, ама обаче, кой има... Да. И да висиш. Аз си спомням на едно от състезанията, на които бях рано. Помниш ли как на кантара излязох по-ниска и те ми обясниха, че съм клякала и съм дигала много на штангата. Има го и този момент. Помниш ли на световно ли беше? На кое беше? Аз съм с 5-6 см по-нисък от реалните ми, когато съм бил в най, нали, тази фаза. Това между другото аз го бях чул и го бях чул на подкаст това нещо за... някакъв доктор говореше, че... За проблеми с рамената и то още взето спорти си болен спорт, защото нали, то работи с ръцете, нали, то винаги нали, накрая избива такива повтаря движения в рамената. Че трябва да висиш и то просто хваща се за лост, не да се набираш, просто да висиш. Висиш, да, да, да. И аз имах доста яки проблеми с рамената, като нали, спрях да се състезавам активно, в смисъл просто се ми боляха, особено лявото рамо, нали. От времето работа на чувала и такова, то са години, просто ми болеше. И аз си бях свикнал да се ме боли и си ме боли. И
И това чух го и викам да ми пречи, нали? Прямо като си свърша тренировка и просто си правя колкото успея да издържа, просто хващат си и си беси без напрежение. И в интерес на истината си ми минаха рамената за няколко седмици. Боляха години. Мисленето също помага, но смаляването е факт. И, нали, мисля, че няма спасение. А, окей, може да компенсираш някакви проценти с упражнение и висение. Така, но така не, че годините с годините. Човек се смалява, вижте го и с възрастните хора. Всички ти изглеждат по-низки с годините ми, да? Това е чисто физиологичен процес. Добре, а ти си спортен журналист. Аз като спортен масажист, защото аз се занимавах и с масажи, и исках да знам всичко и да реално исках да имам клиенти клиенти, пациенти от всички видове спортове, за да знам, нали, смисъл, къде точно, как да намасажирам човек от този спорт. Не си ли имал желанието така да опиташ всички спортове? Ама, аз първо съм имал и възможността. И слава Богу, нали, на гласът и двигателната култура да мога да го правя. Е, сега състезателно не, но пак казвам, до студентските ми години, учително, особено в игрите с топка, съм доста координиран. Бил ли си в ММА зала? Това ми е директният въпрос. По-скоро в боксова. Имаш един период, Иван Селто, не знам дали го знаете, има една зала в НДК, тогава бях BTV, ми беше много удобно на 100 метра залата. Включително с Цачо Андрей Кости, не безизвестния. Да, и как беше Кръстев, същата първото му име, стоен шампион за професионалисти лека категория. Съм провеждал боксови тренировки. И ми беше много интересно, натоварващо, уморително и полезно. Но по стечение на обстоятелствата, първо съм на години, в които енергията чак не ми стигаше. Второ, така и не отидох до... Ще се предписвам? Не. Така и не отидох, нали, не ми се влизаше вече в ринга да вече са съперник. Тоест, боксовите тренировки бяха до ниво, нали, преди да влезеш на ринга да вече да се сблъскаш някой. Но смятам и съм го чувал и на собствен гръб съм го усещал, че конкретно бокса е най-тежкият спорт изобщо в света. Но ако добавим ММА тип и кикбокс, в които и краката участват, това е най-човешко натоварване. То всеки боен спорт е трудно, защото то въпрос, че той боените спорти са чисто и психологически много трудни, защото не тези спорт, който преодоляваш естествен страх да излезеш да играеш до някой, който е трениран да те наби. Да. И то, нали, аз винаги съм, нали, така сме спори, нали, до някъде сме се възикали такова за хората, които, нали, имат тази представителна треска преди бягане. Което сега, толкова е важно бягането си е също, обаче не като те набият, защото като сбъркаш, нали, в бойни спорта и то, не че уважавам това на атлетите, нали, които бягат и така нататък, то си е същото. Но е чисто, имаш един такъв инстинктивен страх. Боя в клетка е, нали, да... човешко, психически и физически. Да, но чисто страха от това, че освен, нали, че няма да се представиш, което през спортистите е голяма част, нали, от емоционалното натоварване, но самия факт, нали, че освен това, нали, ще бъдеш и пребит публично, нали, евентуално, нали, ако загубиш, смисъл е малко по-тежко, чисто психически, като напрежение преди среща. Да, като отговорност. Да не говорим, че особено при някои по-тежки, то и трани последствия може да има, може да не излезе жив от ринга. Да, знам го това и тази нощ, по-скоро сутринта на повторение, гледах Тайсън Фюри. Не успя да го гледам, чакам да го гледам, аз го... Ама знаеш резултата? Знам резултата. Да. Оу, зверски бой, но този не човек, този Фюри, въпреки че също него имаше машина. Мен ми е ясно, това са удари, които при нормален човек един удар може да те остави на място. Тези понасят по десетки стотици, но за да върнем, да, не съм пробвал със съперник, въпреки че в улични боеве съм участвал доста. Дори с нощи бяхме на една постановка на Влади Вергала в театъра и той припомня един случай, в който дори той ме видя. Аз особено преди да се ожени да ми се родят децата, бях доста невъздържан. Лесно ми се палят
ще видите и на пътя, на светофари или в улични спречкания, много-много не броях до 10. И съм доста така в улични битки съм участвал и там ще се представя добре, но по екип с бойно снаряжение, така не. Не ми се налагало, не ми е интересно. Но сега вече, нали, съм олегнал, сега вече избягвам такива спречкови изгласъци. Иначе, той това трябва да го някакси да имаш на гласа. Без някой да ме учи, аз гордо, нали, се справям. Е, вижте, малко и много ти си атлетичен човек. В смисъл, то това си е... Да, то носиш си. Това си е нещо, което си ти дава се. И слава Богу, само да се похваля, не да се похваля, а така да споделя, че от двамата ни, нали, ние имаме две деца близнаци, момчето, което е по-отговорно и целенасочено в спорта, е наследил, а може би дори може да ме превъзхожда, тази природна даденост на координация, двигателна култура, усет. Не го също, където го сложиш... Това ти е като майка си. Да, където го сложиш, хората смятат, че той тренира този спорт. В смисъл, играе в футбол и те ме питат, и непознати, и чужденци дори по морето, къде тренира това дете, нали, къде е стезата. А той също е тенисист. Нисичък и дребен, слагаме го на баскетболната площадка, той дриблира, прибира, стреля, въпреки че е много дребен и слабичък и маничък. Тоест, нали, има ги, това си го носиш. И обратно. Защо не съм го виждала? Идвало е в, и там в Армо Фудс, за разлика от сестра си, която е насъдила от мама. Да, тя много се прилича. Да, тя няма представа ляво дясно, напред-назад, няма представа и, примерно... Се справяше 6 години с гимнастиката. И да, дори. Най-странно тренираш няколко години гимнастика и що годе хващаше топката и бухалката и обръча. Въпреки, че и на 14 години все още ключа, да речем, върти наобратно, когато иска да заключи, отключва и обратно, нали? Чисто женско. По-женски, да, малко. Скарана е с посоката и така. Но тя няма и амбиции, желание, търпение и нагласа да спортува. Тя не е спорта. Добре, а в тая връзка, смисъл, умишлено ли сте избрали за спортове такива за децата ви, тенис и гимнастика, като първи спортове? Или просто така се... Не, за гимнастиката идеята беше да добие фигура, походка. Да, защото е доста. Да, но ние не започнахме с това. Започнахме първо с плуване, после лека атлетика. Да, минаха през няколко различни неща и те си избрали. Гимнастика, спорт на той. Чувано, Кати тренираше и тенис, но дилемата тенис или гимнастика, след като влезе в залата няколко пъти, беше 100% гимнастика, не искаше въобще повече нищо. А било. Той също от няколко спорта накрая избра тенис, защото някак си му пасен. И имам доста качества, казват. Има потенциал. Интересно ме, защото ти си човек, нали, който има такъв много широк поглед. Поглед да. От спорта изобщо. Ама аз и на бойни исках да го дам. Давал съм го на тайквондо. Да, исках да мина през бойните спортове. И на бокс, за обща култура, за двигателна, за деца, каза и за мъжки рефлекс, за самозащита и така. Но там не се чувстваше добре. Нали, не да е ял бой, ама като изяде 2-3 шута на тайквондо. Не му харесва. Не е неговото. Дори ето сега искам, бокса много е показателен и полезен за тениса. Дори за бой с сянка не иска. Не иска. Някакси, нали, не носи себе си тази агресия. И слава Богу, обаче тениса му се получава. Едно от добрите деца в България. И там е много сериозен отговорен и изпълнителен и така. Един от децата, които зрителите ходят да го гледат, защото е битка Джиана Корт и печели симпатии. Дребен, слабичък, но се бори с верски. Така де. Да си го похвалим малко. Момичето, тя е по-така, ако може да полежим повече. Похапнем сладичко, нали, вредничко. Мен ми хареса, че тя е директна. В смисъл, като тебе, в смисъл, директно си ми каза, че примерно тази торта не е напълно добра, аз трябваше да е по-добра и това много ми хареса. Абсолютно, да. Добре, ти си директен човек. Кажи ми как се справяш с цензура.
Има ли при вас цензура? О, ако говорим за професията ми, вече да. Разговор става съвсем различен. Отзад напред ще започна, защото аз от година и половина съм в 7-8 и смених и профила. Нали? Чувам и с удоволствие приемам комплимента, добър спортен журналист. И най-вероятно до края на живота си ще остана такъв за широката общественост. Но аз с по собствено желание и по стечение на обстоятелствата, нали, вече доста разширих спектъра на предаване и на интереси. И по-скоро, аз интересите винаги съм ги имал, но формата ме ограничава до някъде само в спорта. Сега двете стечения на обстоятелствата, пълната свобода да правя каквото искам, всекидневното предаване в рамките на един час, което категорично няма как да се запълни само със спорт. И обществената среда предполага, и аз се възползвах, нали, да вече да мина всякакви други допълнителни сфери. Тоест политика, економика, изкуство, музика, публицистика и така. И слава Богу, слава Богу, чак когато съм разказал и хората не могат да го повярват, аз такава свобода не знаех, не може да си представя, че съществува. Смисъл. Най-яркият пример е това. Нали, ние сме частна телевизия. Имаме ясен, видим и разпознаваем и популярен собственик. Слави Трифонов. За година и половина нито веднъж той не е дошъл да ми каже прави, не прави, внимавай или давай. Или... Една дума. Включително идват в студиото хора, гости, коментатори, независимо от какъв профил, които в прав текст го критикуват него. Кобрат Полев ми беше на гост, изкочи на Слави Трифонов. Политически анализатори, коментатори или опоненти са критикували партията, него лично, телевизията. Никакъв проблем. Никакъв. Няма след това въпроси или мнение или коментар или абе, ей човек, ние това е нашата телевизия, напротив. Идват и започва да който каквото иска да каже. Да не говорим в обратната посока. Нали, това да се критикува власт, партии, да се разкриват схеми, да довери в прав текст. Такава свобода не мисля, че изобщо някъде в България има медии, каквото аз имам в предаване. Ами, значи ние го казваме това, защото ние затова се прибрахме от Австралия, защото ние там видяхме как нали, една цензура почва да заварява всичко. И смисъл то си... Колкото и странно да звучи, защото сме си представили, че западното общество точно, и тези демокрации... Да, то си воен, но ти там, разбираш, и понеже, нали, сега, аре, ние сме сравнително млади, дали аз от комунизъм съм фанал, само като съм ходил прав под масло, нали, но познаваш, нали, познаваш това като история, като явление. И виж как едно нещо, като започва завладя, смисъл медии... Питаш ме аз как половината живот ми е минал. И включително и журналист съм бил в това време. Абсолютно, да. Абсолютно. В комунистическия социализм. Да. Но това ти казвам, че приложение, че ние успяваме да разпознаваме, нали, че идва такова влияние, нали, което нали, сграбчва всичко и знаеш тук какво водиш, понеже нашата история е сравнително близка това нещо като резултат. И ние реално за това си и прибрахме. Какъв ти е поглед на тебе за това нещо тук, което стана? Ами, защото при нас е по-назад това явление като... Ти от само себе си ме насочи в една друга посока, която започва да разширява темата за цензура вече и световен мащаб по повод така наречения нали, коронавирус, COVID-19. И аз давам конкретен пример с една любопитна и разпознаваема фигура, каквато е да речем Кирил Вълчев, Киро Скалата. Ние гледахме това интервю с вас. Така. А той е Киро, като почне да си по себе. Киро изключителен. Киро изключителен. Но... Очаквайте го скоро въпрос на дни пак да дойде, защото той чак вече се вманячил в тази тема. Той ние ще го покарим. Той много сериозно е запалил и той се е ядосал и е запалил. Да, него му е станал чак, нали? Той е революционер. Фикс идея, да. Той, и то включително световен мащаб, той се оплаква, че го режат социални мрежи, цензурират го и така. В този смисъл първо разширявам темата. Що се касае до коронавирус и COVID, неща, които могат да се чуят в нашия ефир като цяло на телевизията и частност в моя, с Киро, с Калата или други гости, включително чужбина съм канил, включително българка, която вече не мога да сетя къде, в Лондон. Живей
пристигна, взе самолета от Лондон до София да дойде в моето студио да разкаже неща, които в Англия не може да си позволи и казва там, тук никой не ще да ни приеме, да ни чуе, да ни види, да ни слуша. И вика, не мога да повярвам, докато не почне ефира, че вие ще ми разрешите да кажа това, което искам да кажа. Пак относно COVID. Вече, нали там, дали е конспирация, дали е, не, дали не е друга тема. Не е конспирация, не е конспирация. Това е друга тема. Но, специално, да, Киро, ми праща и клипове в Телеграм и ще дойде да го разказва, с който скоро ми беше Методи Манченко. Също колега спортен журналист доскоро сега. И той е разширил спектъра на интересите си. С клипове, които той беше изтеглил по незнайни пътища от Телеграм и насам там, за протестите в Европа, в света, в Австралия, че в Австралия вече е тотален фашизъм, концлагери, че дори има клипове, които деца на сила се вакцинират, посетител без маска в магазин, охраната му пречупи врата и то го... То брутално, смисъл, арестони да. Се едно е направил. Точно така, приходят по къщите въоръжени, тежко въоръжени полицаи, забраняват им да имат приятели, гаджета на 3 км. Ако излезеш да купуваш не столко от първа необходимост, нали, лекарства и храна, а си купиш дрехите, има 5000 долара, глоба и те санкционират и така. Зверски е натиска в световен мащаб и в нашата медия, конкретно в моето предание, едно от малкото места, където тези неща могат да се кажат. Да, виж, там стигна до блекаут смисъл. Такъв, да, че не дават, да, няма не, интернет, не дават телевизии. Имаше голям протест, то сигурно може да има. Да, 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 да протестират, да. Точно така, цензурират ги социални мрежи. Зверско е. Блякът на целия щат. Затвориха държавата, да. За един-два случая. Това всъщност е повода списание 8 да ни поканят и на интервю. Да, аз ние го разказвахме как се случи. Да, прочетете интервюто. Април месец. Иначе, вие сте в скорошен случай? Съвсем в скорошен случай. Иначе ние двама успяхме да си дойдеме. Три пъти ни не ни дават разрешение за пътуване. С три линии по две седалки, 4 човека вътре. Ние сме двама. Това не можем да си обясним. Ние, и при положение, че ние нямахме гражданство, а имахме... Тоест не ви пускаха да си тръгнем. С какъв аргумент? COVID? COVID. Ама ви си тръгвате. Завинаги. И даже ние казваме, завинаги си тръгваме. Няма да им го донесете. Да не ти разказвам с подробност историята, да. Защото, нали... Може да прочетете в списание 8. Секунда, няма нужда да разказвате сега. Добре, що ли? Ще дойдете при нас да разказвате. Или при мен може, защото може би ще завием по в тази посока. Защото петъчният ни вариант, в който сме заедно, е по... семейно, лайфстайл, фитнес. Не, не, говоря като съдържание. Като фитнес, съдържание. Да, може и това. Но това е с цензурата също е изключително интересно. Да, интересна тема в момента е за всички. И за нас включително, не, бе, то си е брутално, ти смееш. Виж как. Аз, между другото, аз, нали, като почнах се случва тия неща и нали, аз, по принцип, обичам история и обичам да чета история и винаги съм чул добре как хората се вързали на тия неща някога, с не е да се стигне до такива неща, като фашизма, комунизма и такива неща. Викам, добре, не може всички хора да се вързат, нали, на някаква такава простотия. Добре, обаче, като го видиш и викаш, добре, бега си. Може. Да, но може, интересното при вас е, че горе-долу, както той се интересува на такова ниво, аз съм биолог и работех там в лаборатория вече. Не като биолог, частично биолог, но и взимах кръв, реално бях в лоботомист, се казва. И ние го видяхме това от една гледна точка, но интересно при нас е, че при вас е още по-развито, тъй като ти си фармацевт директно, а пък ти пък имаш погледа от всякъде на общество и на и опит и всичко. И това е интересно. Е много комплекс, да, е... как го виждаш, нали, ти? Аз включително, за съжаление, те по някаква причина така и не се включиха, но има комуникация с две български семейства в Германия, в Берлин. Едните от 20 години, другите от 10 години. Едните адвокати, другите вече забрахте и по професия. Които разказаха потресаващи неща. Отново се едно се върнал Хитлер и фашизма. Включително техни деца, българчета в компании, 14-15 годишни, правят вътрешно семейно в къща, в гората, парти, но вместо с ограничението от 9 човека, те били 13, идва полиция, въоръжени, започват да ги вадат, да ги арестуват, децата се крият под легла, други бягат в гората, онези ги гонят с автомати, прибират ги, след това родителите ги викат полиция, полицията ги арестуват за това, че са правили парти, че някой бил без маска, че едва ли не е отказал съпротива той, защото се опита, защо ме арестуват и така. Фрапиращ. Адвокати българи и не можеха да и рискуваха влизане в затвор. За това, че правили партии, че са опитали, нали... защото има мерките, трябва да се спазват.
Това, това е фашизъм, бе. Няма. Не, това е фашизъм. Това е фашизъм, това не съм мерки. Това е малко прекалено, но по принцип, много когато прекалено. Има нещо, което трябва да се спазва в България, намираме хиляди варианти да не се спазва. Ама и слава Бог. Това не е начина. Еми, начина е. Тук е вече можем да спорим. Не, това не е начина. Това е нейното мнение. Ами, тя се разказва, да. Значи, когато има нещо, което наистина може да доведе до смъртта на някой друг, защото сега, нека си говорим честно, хора умряха, не умряха малко хора. Значи, и когато някой ти налага някакви мерки с цел да ограничи някаква зараза, ти не можеш да си правиш каквото си искаш. То работят дискотеки в студентски град на върха на локдауна. И в момента работят и заведения, където всеки си плюе в лицето. Нали, и това не е начин. Благодарение на тия хора пък ще продължаваме да, нали, икономиката ни да закъсва. Истината е някъде по средата, но човек трябва да има гражданско самосъзнание, трябва да пази другите и трябва да се подчинява. Ние тук сме свикнали да е значи, всичко, каквото си решим, го правим. За или против маските? Ами, смятам, че по никакъв начин тия маски не пречат. И ако това ще ми намали вирусното натоварване, аз ще ги нося, аз ги нося. Аз съм всеки ден по болниците и ги нося. До този момент не съм се разболяла и вижте, се дължи на това. Против ваксините съм, не съм ваксинирана, но си нося маските. И все пак горе-долу от време на време спазвам достатъчно лична хигиена с дезинфектанти и миене. А би ли се ваксинирал? Не, казах, че съм против. Против, значи против. Като цяло... Няма да се ваксинирам на този етап, за сигурност. Смятам, че поне трябва да минат още 5-6 години, да се види за какво става въпрос. Не искам да някой да експериментира върху мене. Това е моето лично установище. Защото аз съм сигурна, че Крум е абсолютно тотално против. Ми той искаше, имаше момент, който ще се ваксинира. Двумях се в един момент за ваксина, защото все пак съм аз, имам съпъсващи рискови някакви там хронични проблеми, които биха могли да... Но нито съм се ваксинирал, и аз не съм боледувал, но аз съм против мерките. Аз не нося, избягвам само при риск от санкции или вече където да. Няма да ме пусна да напазарувам, слагам. Но разбери, че дисциплината е нещо много важно, но... да се постигат някакви неща. В противен случай, ако всеки си прави каквото си иска. Включително аз на ден в телевизията може, комуникирам с между 3 и 33 човека, включително гости, екип. Въпреки, че половината от колегите се минаха през COVID. Но... Ама добре, значи ти може просто си не възприем, че разберете, че не всички сме едни. Значи, той е въпрос на гени, те го доказаха израелците вече, че има някаква корелация между генотипа и този кой как ще го изкара и те вече се е открили. Ама ти знаеш ли си какъв ти е генотипа? И този човек от тебе знае ли какъв му е генотип? Его ангел, човека, живот да му е светла паметта си отиде на 30 години без придружаващи заболявания. Това е, че, просто въпрос на геном. Значи аз съм съгласен, нали, да си поемеш собствена отговорност на дали нош маска или не, но не може държавата да иззема. Изобщо, каквато и да е власт, да иззема контрол върху това, ти дали ще си поемаш лична отговорност да... Е, тук е по-скоро, спрямо други. Значи, виж, спрямо другите държави, ние сме толкова разпасни на работа. Нито имаме глоби, спрямо останалите нито имаме каквото и да било друго. Е, да, ама не става така. Значи, ти докато не му бръкнеш в джоба или докато не го фанеш наистина да го затвориш, българина няма да се почини на каквото и да било. И това е факт. Значи, аз искам да видя кой е глобен. В Израел ги глупяват, ама стойте гледай за какво става въпрос. Ама това също е фашизъм. Ами, значи и това е въпрос, това също е част от това, за което... Когато твоето самосъзнание се провали, тогава те наказват. Значи, ако ти не се провалиш, няма да те накажат. Влизаме в един спор. Израел най-вакцинираната и най-с три дози и отново смъртни случаи, отново болни, отново петър. Значи, не може да си разбазикаш имунната система с нещо, което никой не го е тествал до сега. Това е също моето мнение. Четвърта, пета, шеста, осма доза се очертават. Ето пак Кирос Калата извади един протокол, в който има предварително разграфени 8 дози да ти бият, което отново подронва доверието, подронва тези, нали, вяра в институциите, че дали те лъжат и в глобален мащаб, и в локален. След като толкова години сме свикнали да не вярваме, сега точно, нали, няма как да им повярваш. Аз съм минал и през Чернобил, не забравяйте. Когато пак ни лъжах и когато пак скриха и така и... И са казвали, че всичко е наред, да. Излизайте, даже манифестация са правили манифестация. Тогава. Манифестация, излизахме, ядяхме наваляните с радиоактивен дъжд, марули, зеленчуци и плодове и така нататък. Така че, нали, има тук е отделен спор, този за... Ама вижте колко бързо възстановяваш катереш всеки. Абсолютно, абсолютно, да. Чернобил не те е убил. Трета ръка не ми е порасна, да, само. Да, аз бях в
разцвета на младостта си по време на Чернобил. Така де, тук имаме разминавания някакви, но въпреки, че за ваксините сме гордо на едно мнение. Да не се, не, не, моето мнение не е, защото вярвам в конспирации или вярвам, че ще ме убият, а вярвам, че просто не са изпитани. И съм свидетел как много медикаменти, които си минаха нормалния път на изпитание 10 години, бяха след това извлечени от пазара, заради това, че всъщност добре, се оказва, че... Добре, а според тебе като фармацевт, но и като имаш поглед върху на този пазар, не е ли съмнително или поне особено натиска да се вкара масово в световен мащаб един медикамент, който реално не е тестван? Защото на мен това ми светва много червено лампа това нещо. Не, въпросът в случая е полза не... риск съотношението и когато виждаш, че умират хора, е нормално да... Ма те умират хора от ваксината. И то доста. По-малко са умряли от ваксината, отколкото от коронавирус. А така че чисто медицински... А кой ги брои? Ами... Да, въпросът е вече дали статистиката е вярна. Защото, нали, знаеш като но... Сталин, нали, за изборите. Чисто не, от медицинска гледна точка, наистина е правилно. След като има нещо разработено и нещо, което по принцип се смята, че би могло да предотврати човешка смърт, да се използва, а пък вече, нали, въпросът е, че няма достатъчно време за да бъде изпитано. Ние не може да чакаме 10 години, през тия 10 години, нали, всички да се заразяваме, кой както може да го изкарва или да не го изкарва и така нататък. Чисто медицински, окей. Ние го изкарахме и то наскоро и аз често така не съм впечатлен. Мисъл, не е най-ужасна болезнь. Ами при тебе, пак казвам. Не само аз. Да, не е различно. Значи, това не означава, че болестта я няма или че болестта не е коварна. Аз не казвам, че я няма. Между другото, да, аз мислех, че няма, но след като я изкарах, се убедих, че има болест. Всеки го изкарва различно, а аз, понеже съм свидетел две мои колежки в фирмата, почти не си отидоха. Не бе, на факт, 40 години, изкарват го някакви хора тежко, но се които изкарват. На всичкото отгоре не са толкова контактни с други хора, но има деца, които ходят на училище, явно те им внесоха коронавируса. Едната почти направи полиорганна недостатъчност, другата беше месеци нещо на кислород в болницата. Не стигна до интубация, но тя каза, аз умирах, аз не можех да си поема въздух. Така че въпрос на това е как ще ти е писано да го изкараш. А в тестовете вярваш ли тогава? Ами тестовете, те си казаха хората, че въобще не са миродавни, така че затова не съм си правила тест нито за антитела. Направих си един единствен PCR, когато бях контактна и когато фирмата го изискваше. Но те си казаха, че не са миродавни тия тестове. Жоро, ти кажа, че... защо? Едно от нещата, което е много странно. В Австралия, смисъл, нямат право дори и доктори и който и да е изобщо да говори за някакъв друг вид лечение на коронавируса, освен ваксините. Мисля, което е, което е. Тя не е лечение, тя е превенция. Превенция, да, но нямат право за лечение. Значи никой не няма право да говори за лечение. Смисъл, това е. Това да, ако не си с ваксина, но с протокол за лечение, лекарство. Примерно, да, ти си се разболял по някакъв начин, си се лекувал, за да оздравеш. Не, така, смисъл, много хора го изкарват просто. То си има протокол и това протокол. Да, ма не, нямаш право да говори за това нещо. Там мога да те губя за това, че говори за лечение. При положение, че примерно дори ами да си доктор, че... фармацевт или да, странно, или... Това е да си специалист, въпреки това не мога да взимаш. Да, аз не казвам, аз... добре, примерно аз съм се лекувал по бабешки начин, няма че, но аз съм специалист, не съм доктор, няма че. Но те се забраняват и цензурат доктори, то доктори, които са си, нали, техни си светила, такива доктори от университети. Той в световен мащаб го има това. Има го световен мащаб. Някъде се прокрадва някое мнение, казва се обаче само социални мрежи. Неглижират и го, цензурират. И той да успеят да применят през сетката на социална мрежа, защото това е зверска цензура от социална мрежа, дори да го споменеш. И то веднага, нали, ти излиза, нали, дори на някакви такива коментари, съвсем такова някакво. Което засилва, нали, недоверието, подозренията, съмненията, точно така. Въпреки свободата на изобилието от всякакви социални, нали, мрежи. Ами още е, че твърде много информация, тя те обърка тотално. Как се получава? Преди нямаш информация, не получаваш информация, а получаваш информация от хиляди места и тя тотално вече те обърка и не знаеш вече какво да мислиш, не какво да вярваш, не какво да вярваш. Ти си имаш отговорността да я прецежиш тази информация и съответно да си спазваш някаква хигиенна информация. Е много противоречива, нали? От едната крайност до другата крайност. Е нормално да е противоречива, информация винаги е противоречива. Да, преди не беше. Преди години, когато беше, нали? Да, преди не беше верно. Имаше няколко учебника и по учебниците. Да, но това е комунизъм, това е цензура. За това си говорим. Много ти е лесно, това се получава информация и това е. А сега информация много. Всеки си преценява къде е неговата истина.
какво вярвай, какво не вярвай, си плаща цената да е на всяко това нещо. А не мисля, че човек има право да има тази отговорност да си решава кое е неговата истина? Когато касае само него, да. Когато не касае само него, може би трябва вече да. Да не е само него. Да, защото тук има отговорност. Нали, сега, защото ти можеш да си решиш нещо да правиш, обаче ще караш в кюпа и други хора. Как ще се чувстваш, например, ти ако се разболееш и заразиш родителите си, някой тях почина? Не виж сега. Да, така е, но примерно аз сега няма да отида да си видя нашето предположение, че съм болен. Дори да съм болен от... Ти не знаеш, че си болен. Ти само носиш заразата. Нямаш никаква идея, че си болен. После как ще се чувстваш? Това е малко... Това вече... Добре, в смисъл ти не си болен, па носиш заразата. Ама такива са, да. Повечето са така. Носител на вируса без симптом. Много от хората, които са го изкарали без симптом, са си носители на вируса. Но те не са разбрали, не може всеки ден си бъркаш в носа, за да разбереш дали си болен. А пък при някой да речем симптомите са много такива леко драскане на гърлото, той не го дава на това. Вчера, нали, ти слушаш в театъра как не си е тествала детето, което е болно втора седмица. И такива хора ги фащаш и ги пребиваш. Зад нас, да. И ми съжалявам. Наистина, сега има нещо, което е въпрос на, нали, казвам, внимателни линчулата. Не е сериозно. Ти ходиш на работа, те две седмици кашля като ненормално вкъсно ти. На въпроса тества ли е, ти казва не. Чудесно. А ти ходи и разпръсквай, ако трябва. Да, по крайна сметка, въпрос на 20 лева, отиваш един антигенен тест, си го купуваш и си наясно, детето ми е така или иначе. Ако съм аз, аз съм карантиниран, да не говорим колко хора, знаят, че са болни близките им, си ходят на работа, си ходят навсякъде. Затова говоря за това, че понякога се налага силови методи. И когато в Израел някой е карантиниран, карантинира всички много, с които е имал контакт, дори в автобуса и където и да било друга. Издирват ги по електронен път. Да, така, обаче ти тогава се намесва фактори, това, държавата. Обаче, като видиш как това нещо, защото ние го видях в Астрай, сега пресен факт са Англия, които сега нямат бензин по бензиностан, защото няма кой да ги кара поред. Ема там е по-скоро заради Брекзита, не толкова заради COVID. И заради това, не, ама и за доставките по супермаркетите, понеже те имат една апликация, нали, която те засича, нали, Нали? И те в един момент зациклиха и за доставчици до супермаркета. И също имаха проблем с това нещо. Добре, това са кризи, през които ще са мина. Няма как. Значи, ние се намираме в пандемия. Няма как да очакваме всичко да върви, да е всичко от цветя и рози. Пандемията си е пандемия. Тя със сигурност ще коства както човешки, така и икономически жертви. Всеки ще обедне. Значи, ако си мислим, че няма да обеднем всички дружно, защото... всички дружно за сметка на 1%, които ще забогатеят с стотици проценти, с милиарди нагоре. Добре, значи тази несправедливост има всеки ден. Какво може да направиш също не? Не може има, да има тук много драстично. Да се не подчиняваме, какво ще доведе това? Ще се напълнят болниците, ще стане случая, който имахме преди известно време, когато хората умираха пред болниците. И какво е това? Но всичко трябва да е контролирано. А за общия групов имунитет, смисъл, който се говори, който Мондаров имунитет, защото той вируса си мутира, виждаш, че и в следващия там, който най-вероятно ваксината не го хваща. Чорбанов си го каза, безумие да се вакцинират хората от пика на пандемията, да, той веднага се променя. И така, няма групов имунитет. Казва се, че най-вероятно няма да има. Значи най-сигурното е да си правим спорта, здравословното хранене, да си внимаваме в нещата, да си възстановяваме. И да, те най-вероятно ще модифицират и ваксините. Става посок. Е, добре, тогава какво правим? Ставаш абонат на ваксините през 6 месеца. Това аз не мога да го приема. Аз съм много контра тия неща, защото те най-малкото не съдържат полезни неща, за да си ги инжектираш толкова често. Другия начин е, този вирус рано или късно да отслабне. Това е нормалния ход на нещата. Да. Обаче за сега той не отслабва, което, нали, предизвиква веднага разсъжденията. Сигурна съм, че след ваксина твой бил резонансен, да уръчи, ще превърти играта. Ами аз ще кажа веднага, като ви се усетите от резонанса на хора, които са били вакцинирани, включително паразити в мозъка са имали и разни такива неща. Плюс, че в Турция, в клиники за инвитро, българи, когато отидат, да, са казвали, питат ги дали са си правили ваксина. Те казват, да, разбира се, с ваксина сме. Значи повече от една година няма никакъв смисъл да пробвате да забраняват. И връщат, да, директно. Да, това от много хора го чухме.
Така че проблем с добре, тогава какво ще стане, ако направят ваксината задължителна, примерно. Ами то това е да. За хората, ще има световен протест. Да, за хората, които искат реално да забременеят. Ето при нас, да кажем, не съм, нямам деца, нали? Да се редуцира. То така ли, че това е на естествения начин на възпроизводство вече е доста ограничен. Нали, това е световен мащаб, е проблем. И затова е инвитро... За някои общества, ли? Не за всички, защото африканските и арабските нямат такива проблеми. Те са обратно. Нямам поглед. Те имат между 6 и 8 деца. Свят, да. Става все по-често да се възпроизвежда на Америка и Европа имат този проблем. Индия, Азия и Африка нямат. Може би пък съвсем да стане невъзможно вече да се възпроизвеждаме, което ще редуцира броя на хората. Според мен цялата работа е, че ресурсите на планетата се изчерпват и сме много. Там идва идеята за редукция. Доста нехуманно. Защото аз не го откривам да е честно, примерно, за мен, тъй като аз нямам деца, нали, примерно, и все пак мога да реша да имам деца и да ме натискат да се вакцинирам. Никакъв случай не трябва да се вакцинираш. Да, защото не знам дали няма да се събудя утре с мисълта, че все пак може пък да имам, да искам да имам дете. Това е твое право и то да. Със сигурност рано или късно ще го поискаш. Въпросът е, да, в никакъв случай. Млади хора, абсурд. Според мен тия ваксини имат въобще някакъв смисъл за хора над 60 години или 70 дори, които са изчерпани като ресурс на организма, а не на млади хора. Или не виждам причина човек, който да наистина деца. Има това проблеми и страх от тия неща и не може това нещо да е задължително. Ако тая ваксина изобщо работи, тя трябва да е правилна избор, нали, за човек, който, нали, решава да защита по този начин. Те дават винаги пример с обрат, всички останали ваксини са задължителни. Вакцинационния процес от деца започва. Ема, чисте, съм, че е задължително менингита. Или едрата шарва. Е, те започват също да казват и за това. Това е 100% смъртност. И се изпитани. А, тук няма 100% смъртност при коронавирус. Къде на къде ще е задължителна? Значи една ваксина е задължителна, ако имаме 100% смъртност. Ваксини за хепатит и за такива неща, те не са задължени. Ти не говори за тези, които от деца, щеш, не щеш. Или пътуваш през такива страни, така че има ваксини, които... И то тая ваксина трябва да е така. Значи, ама ти, ако те имаш... не са задължителни. Не, това казвам, че има ваксини, които не са задължителни. По този начин тая ваксина би трябвало да е така. Ако имаш притеснение, предразполагащи заболявания... Ако си го изкарал веднъж много тежко. Ако си го изкарал тежко и така нататък, да, тогава то трябва да е въпрос на твой избор, да решаваш. Примерно, да, ами аз ще се вакцинирам и ще се както е примерно ваксината за грип. Много хора си решиха и си се вакцинираха. Включително имаше бремени, които си загубиха бебетата, защото се вакцинираха. Но защото казаха, вакцинирайте се, бремените жени трябва да се вакцинират. И хората слушат, решават, еми, че трябва добре, да се вакцинират. А как да вярваш тогава на така институция или такива, когато те казват, да, задължно трябва да се вакцинират, без да предупредят жените, нали, какъв риск поемат. Няма как да имаш доверие на такъв. Истината е, че според мен институциите са облъчени в момента, най-вероятно имат. Просто платения, да си го кажем. Но пак факт, цензурата, за която говорихме, споменахме. Да, защото чисто медицински някои неща са абсолютно абсурдни. И това го казват хора, които са светила. Абсолютно. И на които вярваш, по принцип, и седиш и гледаш и не вярваш, че те оказват. И че някой има изобщо нагуста да цензура хора, които са на това ниво. Не е дължен да разбира. Той вярва на авторитета. Естествено, че трябва да вярваш на авторитетите, но в един момент. Добре, все пак е неделя, дай да освободим хората. Да освободим хората. Вие едно към едно ли слагате записи? Да. Да. Така че... Не исках, така че проверявам как и ста Стефанов да ходим да хапнем нещо полезно. Добре, и дай да си зададеш последния въпрос. Няма да си зададам последния. Що? Защото не е така темата. И все пак, мен ми е интересно да знаем за какво се борят тези хора. Задавай го ти тогава. Добре. Борим ли се? Да. Не знам за какво се боря. Не се бориш. Ти си укараш по течение. Нямам някаква съществена борба. Давай. Не знам. Ти го потреш по-хоро. Не съм си мислила за какво се боря, честно. Не, в вторият на мисли смисъл за какво е важно да стои човек. Вие сидите на подобни, на различни мнения, но за кое е важно да се бори човек изобщо? Аз мисля, че всеки си вярва на това, което иска да вярва. Не, то за всеки е различно. Да, и за всеки е различно. Не знам, аз винаги съм искала да бъда полезна на хората, с които ми има доверие.
бих казал само на тези, които ме попитат. Никога не бих налагала мнението си. Какъвто да било въпрос. Смятам, че всеки има личната свобода да решава. Включително него не бих му казала прави това или вакцинира се. Ама не, ти в тази посока продължава да разсъждаш. Според мен те по-принципно го питат. Да. Като цяло смисъл. Да, тук излизаме вече извън. Все едно няма коронавирус. Да, това е последния ни въпрос, обикновено. Вече много трудно да си извън. Да. Е, формулирай ми го пак въпроса, че аз си организирах. Да го на английски, както си го задаваш. Абе, стига, бе. За какво заслужава се повече? А как е на английски? What is worth fighting for? При мен... Дано да не прозвучи някакво такова прекалено претенциозно и превзето на някакви композни думи. При мен е ежедневна вътрешна нагласа и желание да си брани името. Ако съм направил и постигнал нещо, да не разочаровам себе си, близките си, семейството или обществото, да кажа, че се сбъркали, се заблудили в това, което съм. И съответно да се опитам да предам на децата си някакви ценности, които са важни да ги следват в живота, за да могат те да бъдат уважавани, харесвани, успели личности по собствените си критерии, нали? Не трябва да отговарят на моите. Да си имат собствени критерии, но да е важно да, нали, да остави след себе си и има авторитет, достоинство. Слава Богу, нали? Може да го предадеш и на децата си да го продължат. Важно това, защото много хора забравят смисъл и важността на това нещо, което се нарича достоинство и се продават за едно или друго нещо. О, да. Дори, за да, нали, ще же звучи прекалено, как да кажа, самоуверено, че това е на първо място достоинство. Да, човек да не... Дори собствените си очи, някой друг да не разбере, че си го, нали, унижил собственото достоинство, не бих се чувствал комфортно, ако сам пред себе си. Въпреки че някой път се налагат някакви компромиси, такива дори подсъзнателни, но важно е да не е голям компромис. Това е добър. Да, много добър. Добре, благодарим ви, че бяхте с нас. Ние много дълго, майка. Да. Thank you for listening to the Fizzle podcast. Subscribe in your podcast app to receive the next episode. Stay strong and stay safe.